Веселина Йонкова е магистър в Шуменският университет и автор на един от плакатите в изложбата, посветена на предстоящите избори за Европейски парламент. Плакатът ти «Хартията винаги побеждава камъка» провокира за това, че гласът, вотът на всеки гражданин е винаги важен. Хартията винаги побеждава камъка, особено в настоящия момент, както сме в такава, всъщност в няколко военни положения. Просто някак си исках моя плакат много простичко да каже как няма смисъл от юмрука, няма смисъл от камъка. В крайна сметка наистина хартията винаги побеждава. Изложбата плакат е подредена в галерия Университетска, като студентите, участвали в организацията, са показали 21 плаката, голяма част от които обръщат пряко внимание на значението и важността на евроизборите. Това е всичко, нали, като процес, едно творческо търсене и крайният резултат е много важен. Също така и самия процес е много важен. Използвали сме различни техники за създаване на плакатите, от рисунката до векторни изображения, използване на различни графични редактори. Изложбата е съвместна инициатива с Център Европа директно Шумен. Важните неща за Европа, за европейската идея, много от тях ги има и в тези плакати. Има е силата, има го единството, има е природата, има го спасението, има го пътя нагоре, има е надеждата, има равнопоставеността. Изложбата може да бъде видяна и в Шуменският младежки дом, а плакатите ще бъдат експонирани до 15 май.